Включим? Да, мисля, че включим. Здравейте ви всички, които ме гледате. Аз съм Над68 и днес ще играем на Clash of Clans. Напоследък не снимах много поради няколко причини. Първата беше, че имах други неща, имах концерти да пеене, ходи сама и такива неща. Второто е, че бях болен и не искам да снимам болен, защото когато аз съм болен, 2-3 минути. И да. Ето това е моята база. Ако искате да се присъедините в нашия клан, той се нарича Battle War Clans. Сега ще пусна някой нещичко. Да, това е. Ето ги Night Village, който от началото видяхте. Вече съм Танхал 5 и няма търпение да получа Hero за Battle машина. Вече имам Mortar и ето да ви кажа една битка. Ето видяхте ли? Този мазньок как ще да му уби. Това не знае, че аз снимам клиповете. То се направи много тъпа и... Какво стана? Да, ето. Сега ще ми покажа Виктори 100%. Искам да ви покажа една битка. Ето я и нея. 34% ме нападнаха с бета минани. И ето какво. Heroes. Да намаля звука. Нападаха ми с Heroes картата. Батъл машина. Ето я и нея. Изглежда яко. Тук правят голямата тъпотия да сложа Air дефенсовете още в началото. Но то се и тъп, защото сложи тук батъл машина. Като например не можеше да изчака да нападне и да. Това беше атаката, която ми нападна с батъл машина. Не ми хареса. Какво се случва? Добре, то сме били. Я да видим. Маче му е свършило времето. Ето мен как ме нападат. Шит. Така напад. Ето. И какво остана? Коклер. Остана ми съм дабл канона, който ми е на втори и Ghost Origin. Бра! Оригинално бра! Ето ми и аз в моя клан сигурно съм най-голямата батка. На трето. Ама що? Тос няма Heroes! Я да видим Тос. Търя. Не. Да. Бра.
просто едно бра за мен. Аз съм ню. Да. Исках да кажа, че аз съм преди бях в този, само че се махнах, за да вляза в един друг клан. Къде беше? Ето, този Worlds of Clash. Само че някой ме кикнал там. Ако чуете да подсмърчвам, това означава, че съм болен. Да, болен съм. И да. Искам да кажа нещо друго. Апдейта, който така ще разкажа, че ще бъде в неделя. В неделя ще бъде апдейта. И в него майче вече ще пуснат Nightwitch и Dropship. Но преди да пуснат Dropship, трябва да има Builder Hall level 6, а то вече още няма. Майче ще излезе в този апдейт само Nightwitch. Защото нали пише Comic Soon и ще го има. Ще го кажа как се играе с Nightwitch. Ето това, даже специално за вас ще се махна с тези арчерки и целият видео ще бъде пълен с луички. Ще ви кажа на първи левел какво правят, на втори левел ще направя една пауза да апдейтна Nightwitch. Чакай да се апдейтна лабораторията. И да. Да, това беше всичко за този епизод. Абонирайте за мен. Ако ви е харесал клипа, ударете лайка. Ако ви е харесал канала ми, subscribe и ще видим следващия път. Чао!